в центъра на Брюксел. Марина Стоименова ни среща с евродепутати. Някои от тях вчера успяха да стигнат до Европарламента преди събитията, някои не. Но, Марина, здравей отново. Слушаме теб и твоята събеседница. На друго място се намираш. Събуден ли е Брюксел? Първо там да ни... Първо това да ни кажеш. Буден ли е Брюксел? Хората по улиците ли са на път за работа или не? Започва да се събужда. Брюксел, ние обаче се намираме в непосредствена близост до метростанцията, така че не знам дали може да видите зад нас, че тук всичко е затворено. Има военни, има полиция, затова хора не се наблюдават наоколо. Но видяхме, че движението е пуснато от другата страна на улицата, така че да, несъмнено Брюксел се събужда. Както уточнихме и с нощи, и тази сутрин, наистина няма паника тук. Хората са спокойни, доколкото може, разбира се, да се каже спокойни. И продължават живота си. Евродепутатите и тримата, които са тук с мен, вчера са успяли да стигнат на работа, но първо Андрей Новаков да ни разкаже за преживяванията си. Вие е трябвало да летите в същия този ден вчера сутринта. Да, само до преди седмица имаше планове да летя вчера рано сутринта и единствено това, че в една от комисиите, в която работя по контрол на бюджета, се добави точка за България. Това беше причината да отменя пътуването и да остане за днес. Така че това беше причината да остана. Вчера иначе е трябвало да бъдете на същото това място? Вероятно, горе-долу по същото време. Така че... Къде ви завариха събитията вчера? В Европарламента ли? Бях на работа в Европарламента, да. И това, което трябва да ви кажа, че усещането е тогава, когато поредица от бомби гърмят в близост до трите най-големи и най-важни европейски институции. Това е всичко друго, но не е нарушаване на дипломатическия протокол. Така че си мисля, достатъчно време бяхме състрадателни, достатъчно време просто изразявахме съжаление. Време е за далеч по-крути, не крайни, но решителни мерки. Същото чух и от другата страна. Преди малко между вас възникна спор във връзка с разузнаването, във връзка с мерки, които трябва да се вземат. Какво следва от тук нататък? Как според вас трябва и как ще действа Европа? Колкото и да имаме полиция и армия по улиците, каквито имаме вече от няколко месеца в Брюксел, това не може да се с тероризма. Тероризма се бори с разузнаване, с информация, с специални разузнавателни средства и затова трябва да има обмяна на информация между нашите партньорски служби, поне в Европейския съюз. Тероризма няма граници. Те не зачитат никакви държавни граници. От другата страна имаме някакъв все още така тъй се национален егоизъм. Нашата си информация да си остане при нас. Това, според мен, трябва да се промени и то драстично да си сътрудничат разузнавателните служби, за да може да превентивно да не се стига въобще до това тези варвари да могат да отидат до метростанцията с бомби и да заплашват сигурността на европейските граждани. И все пак, доколкото разбираме, част от терористите, които вчера са установени, са белгийски граждани. Това, което господин Джамбаски, преди малко си говорихме, че тези хора се знаят кои са тук в Белгия, знаят кои са тези хора, вие казахте, от 20 години се наблюдават. Защо според вас не се е направило нищо? Защото европейските лидери, така наречени, упорито отказват да признаят и да разберат, че европейския континент е нападнат и се намира във война, в нападение. Защото цялостната им политика по отношение на нелегалната миграция, цялостната им политика по отношение на вписването на милиони мисюмани е напълно погрешна. Теорията, че едни хора, които са различни от западноевропейците, че от източноевропейците, културно, битово, религиозно, традиционно и разликите са във векове, изповядат съвсем различни ценности, ще се впишат веднага, ще почнат да ядат вурчета, кренвирши, да пият бира и да пеят тиха нощ, свята нощ, е напълно погрешна. И тази грешка се плаща с тези загуби на човешки животи. Това, което трябва да осъзнаят тези хора, е, че така няма да стане с плюшени мечета и с вещички по социалните мрежи. Това, което трябва да се случи, е ясното заявление, че континента се намира във война и вземането на съответните мерки. Всяка една държава и съюза като цяло трябва да реши сам за себе си как ще функционира от тук нататък. Дали решенията ще се взимат от неговите така наречени естествени лидери, които правят погрешни решения според мен, или ще бъде на основата на осъзнатият национален и оттам общностен интерес, преценен един през другия. Това означава охрана на външните граници, това означава, разбира се,
повишаване, подобряване на отбранителната способност на българската армия, на службите ни за сигурност. И ясното съзнание, че ние се намираме във война и срещу нас тези са истински автомати и те са готови да умрат за своите каузи. Това не разбират местните хора, че когато един човек е готов да умре за каузата си, колкото изкривена идиотска да е тя, няма как да го спреш плюшени мечета и строги погледи. Той просто ще го направи. Андрей каза преди малко, 6 месеца тук е пълно с армия, с полиция, блокадата е почти същата. Сега ги има само платната, иначе войниците си ги имаше, камионите си ги имаше. Не могат да ги спрат по този начин. Защото това е проваленият мултикултурализъм, провалената интеграция. Това са трето-четвърто поколение белгийци. Белгия е държавата с много джихадисти, между другото. Белгия е държавата с повече от 300 признати бойци на ислямска държава. А както е добре известно, както съм казал неведнъж и на вашите водещи, тези хора, когато се върнат от Сирия и от Ирак, където са рязали глави, няма да гледат да плетат гоблени и да правят икибана. Те ще правят това, което могат, ще убиват. И тези хора са готови да променят местния начин на живот. Те не искат да променят своя. Те искат да променят този тук. За тях това в момента им хареса, той му тръгва. Това е една от целите на тези нападения. Това, което виждате тук в момента. Четвърто-пето поколение белгийци, твърдите, че по ваша информация тези хора, част от тях са били наблюдавани. Вие как си обяснявате, че не могат да бъдат спрени, ако действително белгийските власти са знаели, че тези хора намислят нещо? Това е проблема някой път, както виждаме, на демокрацията. Че ние, демокрацията, не е достатъчно силна и не се противопоставя веднага на такива прояви. Ние трябва да демонстрираме, че може да се отбраняваме от тероризма и че тези хора, първо, които не се вписват в нашето демократично свободно общество, просто нямат място тук и те трябва да бъдат върнати или да бъдат, ако щете, насилствено върнати от там, откъдето са. Като говорим тези, за трето-четвърто поколение белгийци, къде да бъдат върнати? А защо са станали така? Те са били по някакъв начин явно станали жертва на и тези жертва на фундаменталисти, които са им промили мозъците. Те не са стигнали до образованието в Париж или в Брюксел, което се дава до нормална социална среда, до нормален начин на работа. Защото са маргинализирани и не са могли да го направят. Това е провал, аз искам да кажа, че това е провал на обществата в Франция, в Белгия, в Холандия. Провал на политиката, защото политиката е тази, която задава дневния ред. И когато политиката ти ги посреща на границата и казва колко хубаво, че сте различни. Ние имаме програма за запазване на вашата културна различност. Ние много се радваме, че разхождате вашите дълги бради и вашите хиджаби и вашите пижами по центъра на града. Колко е хубаво и колко е приятно. Това е грешката. Това е тема за разбирането на свобода на религията. Свободата на религията, когато тази религия признава конституцията и върховенството на закона, иначе не. Господин Новаков искаше да се включи. Да, защото аз вярвам единственото работещо решение в момента е още от утре нов механизъм, с който хора, които доказано са пътували в Сирия или са подкрепили терористична организация, без значение коя е тя, моментално да има начин, по който тяхното гражданство да бъде снемано, защото очевидно те нямат място в Европейския съюз. Не можем да интегрираме. Доказателство ли е едно пътуване до Сирия за това, че тези хора са радикализирани и че там са правили нещо подобно? Как е възможно да бъде взето отнето гражданството на всички тях? При положение, че в момента знаеш какво се случва там и със сигурност не ти отиш, защото си турист, тогава, когато разузнавателните служби имат информация за теб, подкрепил такава организация, че се радикализирало определено, тогава нямаш работа обратно тук. Такива хора няма как да очакваме, че ще се върнат и ще имат други ценности, освен тия, които са вложили там. Другото, което трябва да направим е, че още от най-ранна детска върза с хората, които са израснали тук, както казахте, това са второ, трето поколение белгийци. Очевидно, ако ние не възпитаваме нашите ценности в тях, някой друг ще го направи. Така че от най-ранна детска възраст, когато разбереш, че това общество, тази държава, този съюз ти е дал образование, хляб, подслонил е твоето семейство. Последното, което трябва да направиш, е да ходиш да се взривяваш метрото. За да се случи това цялото нещо, трябва да се престане с всичките глупотевини за интеграция, мултикурализми и други такива. И да се престане с плюшената политика.
Защото тия всичките неща се знаеха и са казвани и са повтаряни 30 години. Само че насреща ни казваха, че им отнемаме свободата, демокрацията, че религия, че терора нямал религия. Все едно тези, които нападат, има статистически будисти между тях. Не, няма. Все пак не може под общ знаменател абсолютно всички хора от определена религия или идеология да бъдат поставени. Но какво е важно и според мен това е моята теза. Ние в Европа трябва да използваме тези предизвикателства за стъпка напред в нашата отбрана и сигурност. Общо разузнавателна служба, контрразузнаване, обща армия, общо опазване на външните граници и то много сериозно общо опазване на външните граници. Гръцко-турската граница не е само гръцка граница, а и европейска граница. И там трябва датчани, французи, всички от Европейския съюз да застанат и да пазиме нашите външни граници. Това за тази цел трябва да се на Турция, да, а да не се правят пазарлъци с Турция. Разговор, който очевидно ще продължи. Разговор, който започнахме да водим и след атентатите в Париж, очевидно ще го водим и сега. Евродепутатите, българските евродепутати смятат, че трябва да има изцяло смяна на модела. Марина Стоименова, благодарим ти за включването на живо. Незабавно продължаваме с коментари.